Владимир Денев, основател и управител на медийната агенция Аргент. Аргент Media Agency, както може би повечето от вас знаете, е един от доминантните играчи на българския рекламен пазар през последните 2-3 десетилетия. Здравейте, добре дошли. Колко години Здравейте. Минаха вече от Аргент? Ами вече 27 сме на нашия пазар. Сериозна работа, 27. А ние сме една от най-големите български медиа агенции. Преди няколко години, може би 7, участвахме също в създаването на Local Planet, което е най-голямата международна верига от независими медиа агенции, което пък от друга страна вече ни дава един друг поглед върху нещата. Може да ползваме международно ноу-хау. Какво значи независими агенции? Това означава следното. За разлика от всички големи холдинги международни, които се занимават с медиен бизнес по света и те притежават своите местни партньори, в нашия случай ние притежаваме глобалната верига. В смисъл, прямо нашия мащаб и размер, Аргент има 1% в Local Planet International, което е базирано в Лондон. Да. И това ни дава право да ползваме много ноу-хау, много международен опит, без да някой да ни се меси. Разрешавате ли ми да стрелям от упор? Да, разбира се. За колко пари годишно става дума, които минават през Аргент? Около 30 милиона годишно ни е оборота лева. Да. А ако говорим за глобалната верига, там порядъците са в милиарди долари. За сега че... за България питам, защото това е което, в което ние живеем. Реално, нашия, по различни изчисления, нашия рекламен български пазар нетно се изчислява на около половин милиард лева. Което на фона милиард. На други наши партньори, наистина е скромно. Това е всичко. Телевизия, диджитал, принт, всичко. Всичко. Половин милиард на година. Да, може да някой да ви посочи данни, че това е 1 милиард, но обикновено това се показва като брутни, гросни цени преди отстъпките. Всяка телевизия, всяка медия си има тарифно разписание, от което се правят отстъпки. Но аз предпочитам да говорим за нетен пазар. В рамките реалните на които пари, отстъпки които... работят фирми като вашата. Разбира се. И добре, как... Айде откъде да го подхванем? 27 години, как се промени медийната картина в България? Какво виждате? Защото вашата камбанария е много интересна. Ами общо взето през годините, както и ние растяхме, така растяха и медиите, така се развиваха и клиентите. Може да се каже, че вече почти няма клиент на пазара, който да не изисква от нас детайлен анализ на конкуренцията, детайлна медиа сцена, както се казва, да му посочим всички възможни данни от пазара, преди той да реши какъв медиа микс да използва и къде да инвестира най-правилно неговия бюджет. Това, което правите, вие се нарича медиа шоп, нали така? По-скоро... Или вече не? Вече това не е популярно и не е миродавно. Ние сме една голяма класическа медиа агенция. В този смисъл, ние обслужваме нашите директни клиенти, като им предоставяме целия набор от услуги за всички видове медийни канали, които присъстват на нашия пазар. Да, вие това, което имате, е портфолио от медии, в които имате отстъпка. Точно така. На базата реклама. На годишните бюджети, на базата които реализираме. На годишни бюджети, които сте обещали да реализирате. Точно така. И много често, в зависимост от годините, ако тези бюджети бъдат преизпълнени, медията, в зависимост от нашите ангажименти, си позволява да ни бонусира, което е в крайна сметка нашата цел за всяка една година. Но има случаи, когато не изпълняваме обещанията, идва тогава при вас, получаваме вече санкции. Идва при вас фирмата Хикс и ви казва, направете ми микс от примерно диджитал, телевизия, принт и вие работите в рамките на отстъпката, която имате в различните канали, за да дадете на крайния клиент най-добрата възможна цена. Да, в зависимост от инвестициите на съответния клиент в съответните медийни канали, тези
отстъпки и тези условия се договарят най-често тристранно между медията, между клиента и между агенцията, за да бъде целият този процес на договаряне абсолютно прозрачен. Да. Много, много интересна цялата история. Чувал съм коментари, че българският пазар е много малък за толкова много телевизии. Вие как гледате на това? Ами честно казано, след като на нашия пазар всички тези телевизии намериха своето място, едва ли е толкова малък, по-скоро рекламните инвестиции не растат с този темп, с който на нас ни се иска. Нали? Много често в момента се говори за медийна инфлация, но всъщност инфлацията присъства в днешния ни ден навсякъде. Независимо, че пазара има тенденции да расте, ако той порасне с процент, който е по-малък от инфлацията, означава, че всъщност ръст няма. Имаме ли към днешна дата в България реален, истински медиен пазар? Демонополизиран и така нататък. Защото имаше период, в който имаше големи играчи, които наистина мачкаха всички около себе си. Да, аз мисля, че ако говорим след 2000-та година, доста се регулира и доста се успокои, канализира медийния пазар. Това не означава, че има големи играчи, които монополизират някоя медия или медиен канал. По-скоро означава, че всички играчи, които обслужват клиентите си на този пазар, са в много сериозна конкуренция помежду си. И всъщност, за съжаление, все още нашия медиен пазар остава много ценово чувствителен. Има случаи, когато се явяваш на конкурс и, примерно, печели твой конкурент, който е дал половин или 1% по-добра цена. И това е нормално да е така. Може би и в Германия е така, или в Америка. Може би. Въпросът е, че ние като медиен консултант толкова години на пазара, ние по-скоро съветваме нашите клиенти не да купуват по-евтино, а по-скоро да инвестират по-правилно своя бюджет, така че да постигнат най-добри резултати в откриването на тяхната потенциална аудитория. Айде да вземем един много конкурентна ниша, да кажем вафли. Защото често дават такива реклами по телевизията. Колко пари струва да наложиш нов бранд вафли на пазара? Какво бихте посъветвали такъв човек, който идва при вас? Понеже вафлите като продукт са в така наречения сектор от бързо оборотни стоки, за да влезе на пазара нов подобен продукт, тъй като шума в този сектор е много голям, трябва да викаш по-силно от другите. Така. И трябва да прецениш чисто сезонно, кога другите си почиват, за да ги надвикаш. Нали, така. Струва ми се, без да правят точни изчисления, но една инвестиция от порядъка на половин до 1 000 000 лева би могла половин да свърши до един работа. Би могла да свърши работа. В годишен план имам предвид. Годишно. Да. Като някои от международните играчи в този сегмент харчат в пъти повече годишно. Просто трябва много по-хитро и по-детайлно да се изберат моментите, в които новия играч да се появи и да надвика конкурентите си. Защото той ще не позна... А вие как знаете кога конкуренцията вика? Ами, имаме си начини за... Начини да разберете. Разбира се, не ползваме разузнаване, ползваме официалните данни на пазара, които пипометрията ни показва кой, кога, какви инвестиции е направил в съответната област. Понеже казахте пипометрия, телевизиите почват ли да губят пазарен дял в рекламния микс като най-предпочитано средство за реклама? Значи, тенденциите в целия свят, дори в нашата част от Източна Европа, са такива. Постепенно телевизията да губи битката с дигиталните медии, но при нас се случи какво? След 2019 година, когато ни завари пандемията, неподготвени COVID-пандемията, всички хора, понеже не можеха да пътуват, не можеха да излизат, почнаха да гледат повече телевизия. Паралелно с това,
таргет групи като тинейджери, които трудно може да ги откриеш там, те също се обърнаха към телевизията. Но всъщност медиа микса, който тогава проработи най-добре, беше телевизия плюс диджитал, защото пък хората свикнаха да учат, да работят, да пазаруват от къщи, най-вече онлайн. И затова, както ние казваме на жаргон, се появи втория екран. Докато някой гледа телевизия, на мобилното си устройство преценява дали да си купи храна. Аз го правя всяка вечер. Пускам дреки, си телевизор. Или козметика, или каквото и да било. Пускам си телевизор и си цъкам на телефона през това време. Всъщност, да. Това като, е... като говорим за цъкане по телефона, нали... В момента най-актуално на нашия пазар, що се касае за диджитал, са социалните медии. Има изследвания, че около 60% от българите са в социалните медии. И всъщност най-голямата активност проявяват дамите, особено когато мобилният телефон им е в ръката. За импулсивна покупка? Не само покупка, и за комуникация. Знаете, че така се развиха социалните медии, че вече всеки един от нас може да е медия, може да продуцира съдържание, може да създаде новина, била тя истинска или жълта. Има ли рекламен интерес към такъв тип всеки сам си е медия, нали? Може ли всеки сам да си стане медия и да печели от реклам? Ами общо взето... В последно време се създаде една ниша на така наречените инфлуенсъри, които превзеха част от социалните медии, нямам предвид Фейсбук, а по-скоро Twitter, Instagram и отскоро TikTok. И всъщност се оказва, че тези хора, имайки хиляди, някои от тях милиони последователи, могат да лансират... Слави Клашера е с над милион. Могат да лансират по най-добрия начин някакъв нов продукт или услуга на пазара. Интересното е, че... Вие работите ли с тях? Да, да. Да, работите и с инфлуенсъри и социални мрежи. Да, въпреки че все още нали, най-модерното нещо в нашия български медиен пейзаж е TikTok, където всъщност са тинейджерите, които трудно може да бъдат обхванати от каквато и да било друга медия. Там все още за нашите географски ширини не може да се позиционира реклама. Но... такива канали и известни личности, които са популярни в TikTok, те могат да продават много добре стоки и услуги, които някакси последователите им са харесали. Да, моето дете непрекъснато попада под такива влияния в TikTok. Между другото, има един нов процес, който нали, всички казват, че кой каквото иска да научи, може да влезе в Google и да го намери. Но... така наречената генерация Z започна да търси всичко, което и трябва през социалните медии. Най-вече през TikTok, през Instagram и Twitter. Което, между другото, това е изследване, което са правили Google, че около 40% от младите хора между 18 и 24 години вече намират всичко, което ги касае в социалните медии, а не в Google. В този смисъл... ражда се един процес на промяна на фокуса, защото освен социални медии, освен видеосъдържание, се появяват много мощни компании, които лансират изкуствен интелект, което много скоро ще замести традиционното търсене. И скоро, може би, няма да имаме нужда да ползваме ключови думи, за да търсим точно нещо в Google. Точно това ще кажа сега. Microsoft влага 10 милиарда долара в OpenAI, които са разработчик на този прословут чат GPT и ще го интегрира в собствената си търсачка Bing. И Google, понеже се почувстваха много застрашени, те пускат конкурент сега, по същия начин, конкурент на чат GPT. Представете ли си какво ще стане, когато изкуственият интелект почва да решава и да манипулира? Ами, това е много опасно. Това е както... проблем на днешния ден, така и на утрешния, но понеже в дигиталното пространство нещата се случват страшно бързо, няма да се очуда един ден да се събудим и вече да ни предлагат някакви услуги съвсем конкретен изкуствен интелект, който е проследил нашето поведение в онлайн медиите и всъщност да ни сервира нещо, което ние дори не очакваме, че ни трябва в момента.
Да. То ще предугажда какво иска потребителя в следващия момент. Добре, все пак от тия 500 милиона годишно нетни пари, които се харчат за реклама в България, какъв е дела на телевизиите? Около 60%. 60%. А на диджитал? На диджитал около 10-20%. Зависимост от години. Толкова голяма разлика между телевизия и диджитал. Да, да, все още е много голяма. Аз казвам колко са, освен потреблението на телевизия и на медийни канали, колко са и рекламните инвестиции в тези канали. Да. Обяснимо и с друго, защото в крайна сметка в България населението, за съжаление, е доста застаряващо. Така че ние имаме един огромен потенциал от потребители на телевизия, които трудно биха се отказали от тази основна медия. Освен, може би, ако търсят бързи новини или някакво видеосъдържание, което пък онлайн медиите изпреварват и общо взето те победиха в тая битка в последно време. Да. Ми, не знам колко са победили. 60 на 10-20% в страна като Великобритания, примерно, диджитал рекламата надмина телевизията още преди 10 години. Дори в държава, която е от нашия калибър, като Унгария, да речем, все пак е от бившите социалистически страни, там диджитала в момента заема около 50% спрямо около 25 телевизия. Но... как си го обяснявате? Защо в България е така? Ами просто, може би, и народопсихологията оказва влияние, може би и нагласите на различни таргет групи от населението, но все още и може би и в близките години телевизията ще си остане като основна доминираща медия у нас. Това е много интересно, обаче не знам в тази статистика дали влизат парите, които се харчат за реклама в социалните мрежи. Като плащаш за реклама във Фейсбук, в Инстаграм. Значи, през годините ние следиме този процес. Има една организация YAP България, която следи дигиталните инвестиции. Имаше период, в който парите, аз бях които... представител на инвестор, извинявам се, че ви прекъсвам, когато се учредяваше тази организация. И всъщност, преди години около 30% изтичаха в чужбина рекламните инвестиции. 30%. След това станаха 50%, в момента са над 60%. В този смисъл, всеки следващ период, все по-малко пари ще остават за българските дигитални медии. Да, за така наречените пъблишери. За пъблишерите, които са с български тия 60%, които казвате, че изтичат навън, вероятно, по преценки груби, те са 60% от кое? От цялата инвестиция в дигитални медии, която се случва на българския пазар. И не е изключено... Тоест 500-те милиона годишно са 40%, които остават в България, така ли? Ми горе-долу, да. Значи, че за реклама се харчат над милиард. Не, говориме само за дигитални медии. Само за дигитални. В този смисъл, ние докато си телевизията говорим с вас... Не, телевизията не е в тази група. Не. Докато си говорим с вас, може този процент и да нарасне. В смисъл, тази година може да се окаже, че 70% от дигиталните инвестиции са заминали в чужбина. Така. Но това е процес, който, за съжаление, колкото и усилия да правят нашите родни български пъблишери, не би могъл да се обърне като тенденция. Това не виждам как може да стане, да. За съжаление, аз. Така. Освен ако в България не се измисли някаква супер нова, световно значима дигитална медия, която да обърне инвестициите към себе си. И то работи по друг начин. Ти гледаш какво работи в Америка и какво има там и го побългаряваш и го правиш за българския пазар. Ами не знам. До сега, сега така се действа. Не сме успяли много, но да си пожелаем, че може да има такъв пробив. И някой българин да стане следващия собственик какви... на огромна социална медия. Да, но какви са ви плановете за Аргент в следващите години? Как си представяте развитието на компанията? Ами ние всъщност решихме, правихме ние анализи в последните 8 месеца и направихме едно ребрандиране на медиа агенция Аргент и от края на януари вече се водим Аргент Груп. Създадахме 3 отделни дивизии, като първата Аргент Медия, която предлага всички класически дигитални, всички медийни услуги на нашите клиенти.
Втората дивизия е Аргент Диджитал, която се занимава основно с дигитални комуникации, социални медии, създаване на креатив и създаване на съдържание. И третата дивизия, не на последно място, е Аргент Дейта, което пък включва всички нови софтуери, подходи, всички данни, които ние постигаме по някакъв начин от пазара, анализираме ги и съответно правиме нашата експертиза пред клиентите. Колко души сте в Аргент Груп? Вече сме 40. 40 човека? Да. Да. Добре, всичко започнахме това звучи... трима, в интерес на истината, преди 27 да. Години. Звучи интересно, много интересно. Имате много специфичен поглед. Благодаря ви за този разговор. И аз благодаря. Беше ми интересно. Благодаря. Успех!